Уу, как запука. Еми то с тея жеги, какво да става? Здравейте, манячета, в поредното автомобилно видео. Както заглавието подсказва, Мерцедеса все още не е продаден. Аз съм изумен. 2 месеца продавам автомобил, който почти няма нещо сериозно, което да му е проблем да бъде продаден. Освен това, има доста предимства пред останалите, но явно сегмента на кабриолетите естествено е много тесен, както и точно на тези Мерцедеси, разбира се. Сега вали дъжд, така че се надявам, че няма ми намокри главата и да ми съсипе рекламата на този Мерцедес. Не, между другото, сериозно, до сега не ми е текло от никъде. Единствено, като му набия яко струйката, ето в тези обладнения се появяват, нали, капчици отвътре на стъклото, но това е нормално. Иначе при дъжд, такива неща, не съм имал проблеми. Слагам на задна, ръчкам, парктроника си гледам. Гледайте, китайската работа. Знам, и мене много мъдразни къде са го сложили, ама и сега като искаш да ти е лежерно, пък е удобно. Понякога му се кефа, понякога като карам. Като наистина ми се кара, ме дразни яко. Не правете това у дома или в колата си, когато вали. Защото последствията ще трябва някой да ги плаща. Наистина, когато капне ето така малко, просто прокапе и омаже с праха и водата, влагата като стане, тогава е най-хлъзгавия момент. Дори когато вали силно и има хубава вода по улиците, не е толкова хлъзгаво, отколкото ето сега. Когато има е този ситен филм, буквално понякога колата може да почувствате като шейна, ABS-а ви се включва доста бързо. Освен това, ако гумите ви не са много стока, още по-рано се случва всичко това. Така че това е най-опасният момент и обикновено като леко зарами, стават най-много катастрофи, ако не сте забелязали. Така че внимавайте в тези моменти и не правете глупости. Освен това, дрифта е доста неконтролируем. При такива обстоятелства доста рязко изгубвате сцепление и ви очудва, нали, обикновено. И нещата се случват много бързо. Та Мерцедеса манячета идваха да го гледат сигурно 3-4 човека. Един искаше да ми пробута на бартер BMW комби, нали, под претекст, че го гледа, за да, защото му е интересен Мерцедеса, пък ми предложи 330XD. Така, между другото, като го видя, вика ти BMW не искаш ли? Карахме го, нали, малко позагубихме се времето. Айде, няма нищо. Аз плащам горилото, няма проблем. Не съм за няколко лева горило, така или иначе, но след това ми вика, ела да видиш моето BMW. Пък аз изрично съм написал, че неща бартер, защото когато си на бартер, ето Мерцедеса има самосъзнание и реши, то се не е добре на той мокрото да изключва ESP-то и си ми го пусна пак. Та, дойде човека, повози се и после вика, аз имам едно BMW, много хубаво, много хубаво е. Ко беше то? E46 комби. Ще я кажа E47. Ще да е яко да има E47. Комбито трябва да е E47, както E90 и E91. Та вика, имам едно комби, ела го видиш. То на някакво дилърче било преди той, вика. Ама го прибрали. Няма лошо, гледам BMW-то, ма то е X-Drive автомат. Малко мизерно. Нали, говоря чисто външно, вътрешно, нали. Абе, не беше върха, освен това тази кола не върви, за какво да взимам? Тя е X-Drive. То не мога да му се накефиш изобщо, че е BMW. Освен това автоматик в трета серия, ма тя и колата не беше моя, не беше моята. То да кажеш, че е някоя лимка, не беше. Даже беше готов да даде X-Drive-а, за да, и да доплати. Колата беше фейслифт. Сега не съм и проверял мотора дали е 184-204, но направо му отказах. И викам, а ти заради бартера ли дойде само? И той ми вика, не, ама аз си мисля, че да. Но няма значение. И преди това имаше един човек, който много готино искаше да закупи за баща си кабрио. Човека беше на 70 години баща му и искаше да му направи подарък. Тоест сина да купи на бащата кабрио, което беше много яко. Гледаха колата, ама колата е доста ниска и малко се притесняваха от това. Наистина прениците аз бих я дигнал малко, защото много лесно е, като я натовариш завой, веднага опират тези широките гуми 2-3-5 отпреде в калниците. Не е приятно, трябва много да се съобразяваш. Освен това леко, ако има някакво бордюрче възвишение, веднага си е опрял. Така че не е много приятно да ти е чак толкова ниска колата. Тя отзад не е изобщо ниска, но отпред нещо много се е свалили. Как
откъде това е поправимо така ленче, но в крайна сметка, нали, щяха да мислят и човека беше много коректен, защото после ми, ми пише по Viber, няма да е, нали, твоята кола, ще го боснеш, бе. Та няма да е твоята кола, купили следващата R171, това е следващото SLK, пак двойка, нали, компресор, 163 коня. Та така, дали там 10 бона за нея и купил на баща си, 70 годишния младеж, кабрио. Еми, никога не е късно да изживееш чувството на кабриото и в неговия случай беше много интересно, беше много така благородно, което е, това, което правеше. И, и така се изкефих на този оглед, нищо, че беше без успех. Така че има, има огледи от време на време, нали, но за сега просто не намирам своя човек, затова лятото си отива, а пък аз не обичам, мраза да продавам особено кола дълго време. Знам, че при тези коли търпение е майката, защото тези коли те не са, не е да продаваш Golf 4 или Passat или някакво BMW там с двойка мотор дизел. Тук си има специфични клиенти за специфичния сезон и наистина е трудно. Не е лесно да продаваш кабрио, освен, нали, ако не го даваш на някаква страхотна цена, buy now. И браузър си аз, така съвсем случайно ми излива предложение на филката от бричка и гледам някакъв сайт измислили за... Това не е платена реклама, от сега ви казвам, а можеше да бъде. Та, излиза ми някакъв сайт, AutoBuy или нещо такова, Buy Auto или каквото и да е, ми излиза сайт за търгове. Знаете ли от кога си мечтая да има сайт за търгове за автомобили, манячето? Това ми е мечта в България да има търгове, ама като хората търгове на автомобили. Защо? Първо, че има голяма тръпка да се въртят някакви колите да надаваш. Понякога може да стигнете до цена по-висока от пазарната и състояние на колата да е пълен крап, но в крайна сметка тръпката обикновено си заслужава. Знаете, че в Америка и в Канада е много развито да има търгове. Там наистина можеш да си купиш за парченце от стоеността страхотна кола или с лека забележка, на която, на, за която никой не му се занимава да оправя, но в крайна сметка можеш да си купиш година кола на търг. И видях, че сега такъв сайт до сега не съществуваше, поправете ме ако не греша, но няма такава развита платформа, която да гърми, в която да се въртят яко търгове. Видях този сайт и както заглавието на това видео ви показва, веднага обявих Мерцедеса на търг в този сайт, безплатно е да го направиш. Ето вижте сега как изглежда, оп, излезе екранчето. Като естествено задаваш минимална стартова цена, реших да задам 1900 и няколко, колкото виждате. Можеше да задам и по-ниска, определяш стъпката над която надаваш, аз съм задал 200 лева в случая, както и минималната цена, на която ти ще се разделиш с колата, защото ти, попълвайки сериозно тази обява, този търг, ти все пак се съгласяваш, че ако се намери човек да нададе до дадена сума, ти трябва да я продадеш тази кола, когато изтече търга, примерно след 7 дни. Тоест ти си задължен да я продадеш и ако не сложиш минимална цена, ще я продадеш на цената, до която са надали и, нали, сключваш един вид договор така с сайта. Ще, ще си коректен за това. Та в крайна сметка естествено, че сложих минимална цена, на която бих я продал, защото все пак никой не иска да продаде на загуба автомобил или пък на лоша цена. Но в крайна сметка аз повече исках да изпитам тръпката от това колата да е на аукцион. Аз също бих надавал и купувал на аукцион. Но за съжаление в България пазарът е такъв, манячета, че всеки иска да вземе максимално, както и всеки иска да купи максимално евтино. Не е като в, примерно, аукциони в eBay или в други сайтове в чужбина, дори в Европа има някои аукциони, но в България до момента няма, то няма хора, няма хора, които искат да го играят това, няма достатъчно интерес към това. И ми е интересно сега този сайт да видя докъде ще стигне. Знам, че никой най-вероятно няма да нададе за тая кола, въпреки че за стартова цена от 1990 и нещо и те не знаят каква е моята минимална цена. В крайна сметка, това, което на сайта мен не ми хареса, е, че ти трябва, за да виждаш и да участваш в търговете, също ти ги виждаш, но за да участваш в тези търгове, ти трябва да плащаш някакво членство на месец, там на 3 месеца, на една година, има различни планове, което макар да е символично, наистина те обвързва с някакви пари, преди да почнеш още да надаваш за колата, да си ги дал, отделно, нали, за да нададеш, да покажеш сериозност. Трябва да дадеш, мисля, че беше 500 лева депозит, който ако търга завърши, не си спечелил или не е достигната минималната цена, която продавача е обявил, която ти не виждаш, разбира се, като надаващ, ако не се стигне тая цена, парите, разбира се, ти биват връщани.
Това са мисля, както ви казах, 500 лева. Съмняваме, знаете, българин е доста мнителен, някои много хора да се хукнат, да фърлят по 500 лева и да почват да надават. Но ми е интересно как ще се развие. Аз подкрепям такива платформи и се надявам наистина да има интерес, защото ще ме е яко и аз да си купя кола през платформата. Освен това, продавача е задължен съответно да сключи сделка, както и купувача, който е надал най-голяма сума, също е задължен да купи тази кола, защото ти можеш да надаваш и накрая кажеш, не човек, аз не е щата с кола. В тази ситуация, примерно ще е много безотговорно, нали, продавача си е изгубил времето, надявал се, че този човек ще му купи колата, а в крайна сметка той не я купува, примерно. Затова за тези ситуации е именно този депозит от 500 лева, за да ти пука, за да знаеш какво правиш, за да можеш да отговаряш за действията си, които предприемаш в платформата, което е окей. Но това, което не е окей, че трябва да има е тази такса в началото, за да участваш заобщо в търговете, което ще отхвърли много хора въобще да играят там, според мене. Защото е така или иначе сайта взима комисионно от това ти като продадеш автомобила. Тоест за мен сайт трябва да се фокусира първо да развие добре своя аукцион, т.е. да успява да реализира сделки, а след това да направи това членство, когато вече има много добре изградена аудитория и публика, която вече знае този сайт и иска да го ползва. Защото това е нов сайт, който още никой не вярва, а сайт първо ще плаща членство, па после ще плаща 500 лева за да участва, нали, да дава депозити и така нататък. За мен е това една бариера, която ще спре много хора да го ползват. Познавайки българския менталитет и хората как се страхуват, ми те се страхуват, защото често нямат пари, защото често са на ръба, често купуваме коли с последните пари и естествено никой няма пари за експерименти. То това е породено от действителността. Действителността е направила хората такива до някъде. Но в крайна сметка не всички са такива и много се надявам да греша и платформата да се развие, въпреки тези неща, които ви казах, които смятам, че не са достатъчно уредени. Та колата е на търг сега, манячета, търга ще изтече, най-вероятно никой няма на даде, но ще проследим това нещо, ще ви кажа в друго видео какво се е случило в крайна сметка. Та идеята ми се стори много яка, защото винаги съм искал да си купя нещо на търг, да надаваш. Много често, когато съм участвал в търгове в eBay, не за коли, за други неща, много често понякога може да се стигне, така се улисват купувачите, че да се нацакат един друг, цената скача над цената, на която ти пазарно можеш да я купиш тая кола. Дори много повече, защото ти се фокусираш върху дадения продукт и си казваш, ето продукт аз искам да го имам. За тебе по някакъв начин той придобива някаква уникална стойност, не било то предмет, кола или каквото и да е, и ти някакси се състезаваш всички останали. Именно това удоволствие може да даде на продавачите голяма стойност на някаква бара, където принцип не могат да я продадат, но пък от друга страна за купувачите пък е шанс в дадени моменти да си купят нещо недооценено от други хора, които пък за тях кола или предмет не струва толкова много. Така че има ги и двата варианта, разбира се, няма как всеки аукцион да е успешен, но наистина ще е интересно да видим как се развива. Та всъщност ти взимат за кола до 10 000 лева, каквато е тази, ти взимат 100 лева, когато сключиш сделка, която е сума, която аз съм готов да се разделя, ако аукционът е успешен, разбира се. Освен това, ако колата е над 10 000 лева, вече става 1% от сумата, там до 50 000 лева, над 50 000 лева, мисля, че беше 600 лева. Това бяха условията, които аз набързо така препрочетах. Така че интересна идея, наистина в правната информация описано, доста точки са покрити. Така че ще видим какво ще се случи, но да знаете, че вече има такава възможност. Много се надявам, преди имаш един сайт AllCro, но той е нещо потъна, не знам, и той имаше опции за такива търгове. Малко с търговете нещата са по-особени, дори и правно, и затова може би не успяваме да в момента да имаме търгове интересни. Иначе със сигурност това в автомобилния жанр с търгове ще е страшно интересно. Знаете, в Америка купуват цели контейнери без да ги видят какво има вътре. Всички сте гледали това предаване и после ги отварят и може да намерят неща за 20 долара, те са дали 1000. Нали? Това е с колите. Купуваш, гледаш на снимки, ама после може да мотора да е наполовина вътре, нали? Никога не знаеш, въпреки че си има описание и така нататък. Така че това е моят тест с този аукцион, за който аз съм скептичен, поради моя опит до сега, поради това как знам какъв е пазара тук. Аз съм скептичен към този тип аукциони, но все пак ще е интересно да видим какво ще се случи. Автомобила вече съм го намалил на 5500, както знаете, августска промоция, 1000 лева сме под цената. Мисля, че цената е повече от добра за това, което е автомобила и което са околните обяви в момента. Ако намерите някакви по-евтини бройки, покажете ги, но аз до момента, като гледам пазара, виждам, че това е. Разбира се, с изтичането на лятото,
пазара, цената на тези кабриолети се сриват, естествено, нормално е. Не, че не можеш да я караш и когато е есен, даже то тогава понякога е по-приятно, защото не ти пече на каската, обаче пък така се смята. Приближаването на зимата, естествено, кабриолетите се обезценяват. А и другата голяма простотия, поради която този аукцион, поради която аукционите в България често стават безсмислени, е, че не знаем как да ползваме аукциона. Идеята на аукциона е не да сложиш продажната цена, която си мислиш, че искаш да вземеш мобили и карс, а да сложиш минимална цена, разбира се, под тази продажна цена, и то разумно под нея. Сега не говоря да я дадеш без пари, въпреки че когато колата няма ясна стойност или има проблеми, може да я дадеш, и когато има достатъчно оборот на потребители, ти можеш да си позволиш да я пуснеш с много ниска цена. Примерно да кажеш, дори да нададат до 500 лева, аз я давам. Защото ти примерно разчиташ, че много хора ще имат интерес, и тя цената така или иначе ще нагърми много, или пък не ти се занимава, така или иначе, ако ще я връщаш иначе за вторични, защо наистина да ни вземеш малко повече, ако стане, стане, ако не, не. Но много често виждам обяви, но видях тази платформа обяви на хора, които написали в описанието цената и сложили толкова за стартова цена в аукциона. Защото какъв аукцион е това, като ти можеш да купиш с buy now тая кола по всяко време. Идеята на аукциона е купувачите да си мислят, че могат да го купят по-евтино. Казвам да си мислят, защото често се получава, че те плащат повече, но пък си излизат изделки. Именно това е риск печели и риск губито на аукциона. И бензинчето пак пада. Няма как, тези бензиновите лами. И има някакъв, гледайте какъв Hot Rod, а? Какъва бяла прелест. Много яко. То между другото, като си в такава кола, само се оглеждаш кой те гледа. Ти забравяш, че забориш тази кола, ами по-скоро гледаш кой те гледа и как реагират хората на твоята кола, в която си, и се кефиш на това, другите как ти се кефят. Получава се някакъв ефект на прозарцизъм, на хризантизъм, не бе, какво беше цветето е? Нарцисизъм. Ама нячета, вие бихте ли участвали в аукцион? Споделете вашето мнение, както винаги, в коментарите под видеото. И така ще видим какво ще се случи в крайна сметка с този Мерцедес. Благодаря, че бяхте с мен в това видео. Ще се видим с вас в следващото. Начините за подкрепа на канала, както винаги, са отдолу под видеото. Може да станете патреончета и да подкрепите канала за и неговото развитие. Може просто да ударите едно лайкче, за което съм ви много благодарен, и да се запишете за канала, ако още не сте го направили. Айде маячите, до следващото видео. Чао!